Асеноградчанинът Краси Панайотов представи най-новата си книга стихосбирката «Създателят на сетива». Краси Панайотов за първи път запозна любителите на поезията с новата си стихосбирка «Създателят на сетива». Радвам се, че сме тук заедно тази вечер. Радвам се същевременно, че не аз трябваше да обявя повода за нашата среща, която според мене се подразбира и е ясна за всички нас. Краси Панайотов и Създателят на сетива. Книгата му бе представена от журналистът Вилин Станев и литературоведът Русица Стойкова. Създателят на сетива е първата книга, която издавам след 15-тина години тишина. Искам да кажа, че аз съм писал през цялото това време, откакто издадох втората си книга, нали? Това беше през 96-та, ако не се лъжа. И действително мина много време, През цялото това време аз съм писал. Писал съм и проза, и поезия. Може би действително съм наблегнал на поезията и това, което издавам по-настоящем е фактически цялата тази лирика, която ми се е насъбрала от, да кажем, 15-те на години насам. Което означава, че това е едно представително томче, един том Създателят на сетива. И аз честно казано съм доволен от това, което се получи като крайен продукт. Защото да седнеш и да напишеш стих 2 или 3 или повече на салфетка, на коляно, някъде прав на спирката, под някое дърво, на пейка или някъде, където и да било, и след това да ги събереш, и след това вече да ги превърнеш в един завършен, а накрая и в търговски продукт, това е един дълъг процес време. Създателят на сетива е третата книга, която асеновградският поет издава след «Разум в тинята» и «Обезкостени деца». В нея са включени творби, създавани през почти целият творчески път на автора, като той участва лично и в художественото оформление. Краси Панайотов е добре познат в асеновградската общественост не само като автор на поезия, но и с многобройните си разнообразни проекти, винаги неизменно свързани с изкуството в различните му проявления.